защото това също е много важно. В момента регулаторите прав си са може би по-важно от министрите, защото те са... Всъщност има голяма заблуда. Ние не искаме 50 на 50 в регулаторите. Искаме 100%. Няма как да допуснем да има в останалите преговори някаква възможност ГЕРБ и ДПС да имат мнозинство и в регулаторите. Нека да кажем, че аз лично в финансите съм си го измислил как да ги направи, както и във всички структури в финансите, в митници, в НАП и в там всякакви АДФИ и така нататък. НАП ще се пренаправи цялото това, в митници ще се пренаправи. Софийският градски съд оставя в ареста директора на агенция Митници. Петя Банкова задържана след акция на спецслужбите. Освен нея, в арест остава и Стефан Димитров. Двамата са обвинени за участие в организирана престъпна група за търговия с влияние и контрабанда. Освен това, СРС-тата показват, че са се срещали с главния секретар на МВР Живко Коцев. Част от снимките изтекоха в някои медии. Направихме леко ала-бала през президента, изгърмяхме на Слави един проект, откраднахме електронно. И местните избори искаме да се правят с полиция, която ние контролираме, или с полиция, която контролира президента. Това са въпросите, които стоят реалистично на масата. Другото е пиар и отиграване. И избора на този вътрешен министър, ние сме не само възмутени, ние направо сме абсолютно взривени. Дадохме заявка, че може да отстъпим за Министерство на отбраната и енергетиката. Беше поискана смяна и в друго министерство. Кое министерство? В Министерство на вътрешните работи. Сега, ще подпиша ли нещо с ГЕРБ? Споразумението лично аз съм го подписала още преди 2 дни. Ето, това е подписа на госпожа Габриел.